Следваща среща за Тами 1, категория 40 кг, Тренкова Сандански, Димитрова Ставен. Победител Косович, Сърбия. Победител Иванов, Илинда, София. Да излизат Костадинов, Кодокан, Малков, Челябинск. Николай. Категория 38, Делчев, Кодокан, Иванов, Ставен. Делчев, Кодокан, Иванов, Ставен да се готват. Тодоров, Ставен, Сапунджич, Сърбия. Татами 3, категория 55 да се готвят. Аничич, Сърбия, Стоян, Костадинов, Кодокан. Победител Иванов, Ставен. Тодоров, Ставен, Сапунджич, Сърбия. Шампионка в категория 44.